Драги зрители, международните отношения и не на последно място, разбира се, външната политика на Република България. Стоято на Добро утро, българи. При мен е професор Нако Стефанов, с когото в следващите минути ще поговорим малко повече именно за геополитика. Добро утро, професор Стефанов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Винаги с вас проследяваме събитията на Корейския полуостров. Искам да започнем нашата тема малко по-далече, за да, така да отбележим и това, и тези събития там. Искам да подчертая, аз си подчертах и по-рано, отново ще припомня много накратко. Американските представители пристигнаха, драги зрители, в Северна Корея, за да подготвят среща между президента Доналд Тръмп и севернокорейският лидер Ким Чен Ун, предаваха информационните агенции начало на делегацията. Американският посланник в Филипините Сун Ким, който преди това представляваше Съединените американски щати в Южна Корея, според информация на Reuters. Припомняме, че датата на среща е 12 юни в Сингапур. Беше предвидено да се състои. Преди това обаче имаше от страна на администрацията на Доналд Тръмп, излязоха с една публикация, че е възможно да не се състои. Да, че няма да се състои среща. Сега обаче излиза информация, че ще се състои американска делегация там. С каква информация разполагате вие? Какъв е вашия прочит на събитията? Ще има ли среща на 12 юни в Сингапур? Няма ли да има? Работи ли се по среща там? Трябва да кажем, че преди това даже си спомняте, че пък имаше едно заявление от страна Ким Чен Ун, от страна Кенеди, че те няма да участват, поради това, че се прави учение. Да, има военни учения на Южна Корея. Южна Корея и Съединените американски щати, при които учения се използват даже най-съвременни самолети и се отработва удар по ядрени инсталации, което, както да го вземем, си една провокация спрямо, нали, една такава бъдеща среща. След това самият пък Тръмп заяви, нали, в блога си, както винаги, че може би няма да се проведе срещата. Анализаторите по целия свят заговориха, може би, за либийски сценарии. В този смисъл, ако си спомняте, когато Муамар Кадафи започна да прави различни компромиси, и точно тогава му беше нанесен удар. И от тук, да речем, тези приказки за либийски сценарии, които могат да се... Възможно ли? Гледали са реално на това? Аз лично ще кажа, че не бих гледал реално за такъв либийски сценарий, защото не бива да се забравя, че все пак зад КНДР стои Китай. Да. Китайската народна република, така че докато зад Муамар Кадафи в онзи момент не стоеше на практика никой, и той се предовери на своите западни партньори и знаем каква беше съдбата му по-нататък. Но тук, както вече стана дума, все пак, даже когато се заяви това нещо, че срещата може би няма да се проведе от страна Тръмп, стана другата изненадваща среща, когато Ким Чен Ун и Мун Джи Ин, президента на Южна Корея, се срещнаха на тази точка, така, на среща, при което обаче този път не Ким Чен Ун отиде в южнокорейската страна, обратното, Мун Джи Ин отиде в севернокорейската страна на линията на среща и явно тук беше желанието и се излезе с заявление, че те все пак съдействат, нали, за тази среща с Тръмп. И ето сега пък от страна на Тръмп, т.е. на американска страна, че все пак срещата явно ще се състои. Т.е. тук виждаме определено някаква игра на натиск. Явно тук се опитват различни форми на натиск, за да се търсят по-големи компромиси. Във вчерашния изминал ден Съединените американски щати и Япония се обявиха за пълно ядрено разоружаване на КНДР. Доналд Тръмп и японският министър-председател Шинзо Абе се обединиха около това, че е наложително, цитирам, наложително, напълно да бъдат спрени производствата на ядрени оръжия и програмите за балистична ракета от страна на Северна Корея, цитирам агенция Франс Прес. Да, трябва да кажем, че КНДР също заяви, че тя е за пълно денуклеаризация, но забележете, на Корейския полуостров. На Корейския полуостров, тоест, да. Не само на Северна Корея, а на цели Корейски полуостров, което означава, че тук и самата американска армия, която е разположена там, за която се говори, че има бомби, ядрени бомби Б-61, също ще трябва да изнесе най-малко това ядрено оръжие. Така че, ето тук, според мен, това е голямата борба и тук, значи, ще се търсят, нали, тези компромиси, но според мен компромис не би могъл да се намери, ако действително няма една пълна денуклеаризация на Корейския полуостров. Добре, професора, предлагам от Корейски полуостров да се прехвърлим на Балканския полуостров. В продължение на малко повече от половин година пропищяха ни ушите да слушаме за интеграцията на Западните Балкани и техните европерспективи, еврочленство и така нататък. Успя ли българското европредседателство да изпълни своята мисия вече към своята мисия към края? Да? Именно за това тази прословута интеграция на Западните Балкани можем ли да поставим някаква оценка на
поставената, може би, от нас самите задача. Ами вие знаете, че нашите средства за масова информация, имам предвид най-официалните, пиарите, обявиха това като един огромен успех и даже като един огромен успех на София, т.е. на България. Знаете, че несъмнено в тази среща имаше български цели, имаше, бих казал, балкански цели, имаше европейски цели. Въпросът е какво все пак беше достигнато от тези цели и каква беше тук ролята на България. Защото тук си задаваме въпроса, не изиграли България ролята на едно мюре. Знаем какво е мюре, когато овците искат да ловят патици, да кажем, връзват една така патица, която кряка и привлича дивите патици и ги гърмат всичките. И тук въпросът е, не изиграли България ролята на едно такова мюре, защото даже ако погледнем от позицията на българските цели, вижте, тук не просто става дума ние, нали, да се изявим като някакъв дипломатически лидер на Балканите. А защо да не бъдем? Тук? Не, това е чудесно. Това е чудесно. Да. Но тук, според мен, трябва да се търси онези конкретни ползи за България. Ползи за България в смисъл на едно сътрудничество, интеграция с тези страни и така нататък. Но какво може да им предложим ние? След като, извинявам се, на половината от тези страни от Западните Балкани, ние сме с по-ниски доходи, с по-ниско равнище, стандарт на живота и така нататък. Какво може да им предложим? Какво можем да правим за тази интеграция? Защото реална интеграция има тогава, когато има някаква икономическа интеграция. Имаме ли ние селско стопанство, което да бъде за пример и което да кажем тези страни от Западните Балкани, включително и нашите брати от Македония, биха искали да се казва съвместно да кооперираме, да ползват опит и така нататък. За съжаление, не можем да кажем. Споменахте Македония. Политиката ни спрямо Македония през последната една година, не можем ли да оценим като положителна и като добра? Пак повтарям, за мен ще е положителна тази политика, която не е само на думи, на заявления. Защото, честно казвам, при тази среща имаше много заявления, от които обаче стана ясно едно, че първо не им свети скоро някакво влизане в Европейския съюз. Тоест, онази фактически става дума по-скоро за да могат по един или друг начин да бъдат интегрирани в НАТО тези страни, колкото в Европейския съюз. Не толкова Европейския съюз, колкото НАТО. А просто Европейския съюз, това е, нека така да кажем, на примамката, нали, на въдичката, с което те да бъдат закачени за НАТО. По-скоро еврофондовете са въдичката, не примамката. Да, но става дума, че да, еврофондовете, а пък тия еврофондове няма какво да се лъжим, ще ги има ли? Буквално. Ще ги има ли? Да, това е големият въпрос. Спрът, какво правим тогава? И какво правим тогава самите ние, да не говорим вече за тези страни. Така че тук беше въпросът, доколко ние имаме работещи икономически проекти. А не просто това е чудесно, естествено, да кажем, да има македонски части на наши паради, да правим съвместни празднове. Ние сме все пак така или наш един народ, няма защо да се лъжим, въпреки да кажем, че в Македония, наверно, се намерят много хора, които ще отрекат една подобна истина. Но това е историческата истина. Въпросът е обаче, че тази историческа истина трябва да легне на една добра икономическа основа за сътрудничеството. И тук е въпросът, имаме ли ние потенциал за такова? Борисов казва и инфраструктурни проекти. Газови връзки, инфраструктурни проекти, сътрудничество в сектор земеделие, сътрудничество в сектор отбрана, сътрудничество най-вече в сектор наука. Да, ето тук трябва да се видят тези договори, конкретни проекти, а не само, разбирате ли, заявления. Защото един меморандум, това е все пак заявление за намерения. А тук се говори за конкретни проекти, които откъде ще бъдат финансирани. Защото щом имаме проекти, става дума за финансиране. Какви финансиране? Някакви наши фондове, македонски съвместни фондове или европейски фондове, доколко ние ще можем да ги ползваме тези фондове. Ето това е което се иска. Една конкретика на нещата. А другото, пак повтарям, може да бъде чудесно заявление, добро, прекрасно, но да си остане само заявление. Балканския полуостров винаги, професор, е бил изолираната част, буферната зона. Винаги сме били. Меката страни, част, така да се каже, нали, меката част на Европейския съюз, т.е. не извинявам се, на Европа, но тази мека част е винаги била пълна с конфликти. Ето тук си задавам един друг въпрос, който не бива в никакъв случай да се забравя. Ако си спомните, на времето имаше една теза за така нареченият ислямска дъга. Турция също има своите интереси. Точно така. Значи една ислямска дъга, която се виждаше, нали, Турция, тук през Кърджалийският регион, Югозападна България, албанската, така да кажа, част на Македония, Косово и нагоре Босния и Херцеговина. И аз се питам, не действаме ли ние с нашата политика, не работим ли ние без даже да искаме, даже може би без да се осъзнава, не работим ли ние за тази ислямска дъга?
Чудесно е, може би, че там Хашим Тач и Вучич, нали, се здрависаха тук в София, нали, са чудесни всички тези неща, но това в никакъв случай не бива да се забравя. Ние винаги трябва да сме с едно на ум по тези въпроси. Още повече, че пък не бива да се забравя още на времето, ако си спомняте, Бил Клинтън беше заявил, че трябва веднъж завинаги да се прекрати със славяно-православното доминиране на Балканите. И знаем много добре, че срещу така нареченото славянско-православно доминиране, повтарям, така нареченото славянско-православно доминиране на Балканите, се противопоставя така нареченият албански фактор и мусулмански фактор. И то, забележете, нали... Албания, Косово играят едни от ключовите роли в... Босна и Херцеговина също. Също. Се, да, така че аз се питам, не се ли получава така, че когато няма една добра основа, именно в чисто икономически план, на тези политически мерки, заявления, желания и така нататък, т.е. когато няма една добре подготвена икономическа основа, върху която да легнат всички тези неща, няма ли да се получи, че... Това е идеята сега на това да се създаде именно такава основа. Не ли това... То се започва от първото ниво, от първата стъпа. Вижте, за да вярваме на такова нещо, че има така икономическа основа, самите ние трябва да имаме силен икономически потенциал. Разбира се. А за съжаление, ние го нямаме. Ние не виждаме в България проект. Разбирате ли? Ето да речеме. Можем ли ние да кажем да създадем тук един български проект за четвърта индустриална революция, какъвто да речем има Германия? Нека да го създадем. Ето тогава, според мен, ще бъдем много интересни за тези страни от Западните Балкани. Защото на всички е ясно, че или минаваш на една нова технологическа парадигма, или просто тебе историята ще ти издух. Ето тогава ние ще бъдем интересни. Тогава ние ще можем да кажем да активизираме нашата научна общественост, ако щете индустриална общественост, така нататък и така нататък. Тогава ще можем да бъдем и конкретни по отношение, да кажем, на Европейския съюз, да искаме фондове, даже при това спиране на някакви фондове, да кажем, в съвсем обозримото бъдеще и така нататък. Ето, разбирате ли, това се иска. А другото е просто политически заявления. Или да речем, даже в селско стопанство. Също може селско стопанство в условията на четвърта индустриална революция. Това също е изключително важна тема. Изключително важна. Тогава ще бъдем интересни. Ще бъдем реални партньори. А сега това са само политически заявления. Тоест, ако тръгнем по тая линия, могат много-много неща да се говорят. Нали? И трябва да се правят. А не просто да се правят политически заявления. Чудесни инфраструктурни проекти, те са много важни. Изключително важни. Последният съм, който ще отрича, да кажем, изключителната роля на едни инфраструктурни проекти. Но не са достатъчни. Разбирате, не са достатъчни, защото ние ще направим пътища, но кой ще върви по тия пътища и с каква цел ще върви по тия пътища? Ето това е големият въпрос. Добре, интереси на Балканите имат. Вие споменахте Турция, тук интереси имат англосаксите, ако ще им да ги наречем. Всички интереси имат, Австро-Унгария, колко ти така не да не бива да се забравя, че Балканите имат геостратегическо положение, изключително геостратегическо положение. Те са на кръстопътна точка, погледнете, между Азия, Африка. Какво пречеше на България през тези години да заема доминиращата позиция на Балканския полуостров? Къде беше проблема? Ами, мен ако ме питате, проблема беше в това, че не се намериха в България политически мъже, държавни мъже. Вече сме 2018 година. Да, средата, не се намериха държавни мъже, които да защитят националните интерес на България. Защото ако погледнете, дето говорят така наречените руски проекти, това не са руски проекти. Това са български проекти бяха, да кажем, за Южен поток, Маец Белен и така нататък. Ето тогава, разбирате, ние щяхме да бъдем действително интересни за нашите, да се казва, партньори от Западните Балкани и въобще и извън даже Западните Балкани. Това даже да речем и за една Турция. Когато ние имаме нещо, което те другите нямат и ние сме готови да го споделим, естествено, в рамките, да кажем, на едно съвместно развитие. А какво имаме ние в момента? За съжаление, ние не сме развили този потенциал, който у нас има. Разбирате, у нас има спящ потенциал. 30 години, професор. 30 години фактически ние вървим нищо надолу. Не сме развили, да, това, ние нищо не сме това развили. Да. И ние вървим надолу. И когато някой казва, ама не е верно това нещо, ето вижте какви успехи. Аз веднага казвам, най-верният показател за това на къде вървим, това е демографският показател. Няма що да се лъжи. Нещата са там повече от трагични. Повече от трагични и там стои въпроса. И това се знае. Разбирате, това, че ние, нашия пиар ги замълчава тия неща и така нататък. По света това се знае, че ние сме една страна, която е много възможно съвсем обозримо бъдеще да я няма, поради това, че няма населението. Няма ги хората.
Надявам се това нещо да се промени, тази наистина негативна прогноза. Това, и това е моята мечта, бих казал. Моята мечта, все пак България да превъзмогне деца, тези негативни неща. Вие преди секунди споменахте нещо много важно. Говорим Западните Балкани, не толкова за тяхната интеграция към Европейския съюз. Знаеме, първата стъпка за членство в Европейския съюз минава през членство в НАТО. Поне така беше поставен въпрос за Балканите. Да, както и за нас, и за Румъния, и за другите страни. Можем ли да разглеждаме този? Можем ли да разглеждаме цялостната ситуация през призмата на това, че в крайна сметка тук говорим за засилване на просто една фронтова линия към Руската федерация, не толкова за каквато и да е евроинтеграция, за изравняване на стандарта на живот между Балканския полуостров и останалите държави от Централна Европа. Да гледаме просто като една военна доктрина това, което се случва. Мен, ако ме питате, аз смятам, че това е една от скритите цели на целия този, така да се каже, политически водевил, който в момента разглеждаме. Защото това е според мен основната цел. Едва ли някой има илюзии, че ще се върви към някакво изравняване на стандарта на живот на Балканите с този в Западна Европа? Ако беше така, ние сме от 2007 година в Европейския съюз и ние виждаме, че нещата не само не са се изравнили, за съжаление вървят в обратна посока. Така че това е за мен онази скрита основна цел и от тук се задава въпроса пак какво правим ние, защото даже това членство в НАТО ние за какво сме го използвали до сега? Нима имаме армия? Имаме американски бази. Имаме американски бази, които трябва да кажем, че колкото американски бази има, толкова знаем, че пък има и руски ракети, които са също тези американски бази, защото и те са длъжни да си вържат гащите, дето има на приказка. Другият момент е, вземете го даже този факт. Развили се нашия военен промишлен комплекс. Тук става дума извън онези лицензии, руси, които имат и съветски така. За първи път през последните 28 години, отваряме една скоба, за първи път чуваме и разбираме министър-председател, няма да споменаваме, не ме интересува партия. Това не е важно имената. За първи път ние видяхме някой да се обърне към българския военно-промишлен комплекс или това, което е останало от него, за производство то да било за сухопътни машини или за БТР или за какво ставаше на въпрос. 28 години чак сега се сетиха, че ние имаме някакви заводи. Че ние имаме промишлен комплекс и той може да бъде задействан за българската армия, разбирате? Така, щете и този нови продукти. Ако за 28 години е нужно да се достигне до този извод. Ето, погледнете, в целия свят се говори, нали, ролите, да речем, на дроновете. Да. Огромна е ролята на дроновете. Ние, значи, ще харчим огромни пари за някакви свръхскъпи самолети, вместо да кажем, част от тези пари да ги вложим, да кажем, за производство на дронове. На времето България беше, ако спомните, имаше авиомоделизъм, България беше световен първенец по авиомоделизъм. Ние и сега имаме кадри, които биха могли нещо да направят по тези въпроси. Които обаче една немалка част са в Германия, в Русия, в Китай. Даже и в момента ги има. В момента аз имам, значи, позната една група, които, но нямат никакво финансиране, няма никакъв проект. Ето, примерно, кажем, може да се направи един проект за разработка на български дронове, даже това да стане износ на листа. Има редица страни, да кажем, и по други, и Африки, и други неща, които ще купат, защото нашите схеми могат да бъдат ефективни, хеми могат да бъдат ефтини. Тоест, напълно достъпна цена. Тоест, пак повтарям, както има една американска приказка, че ако животът ти поднесе даже лимон, нали, нещо кисело, направи си лимонада. Тоест, даже когато има нещо, което е негативно, ние да можем да го използваме. Добре, професор, да оставим военното дело и военното дело на военните, наистина. Надявам се те да мислят по-български настроени, но във връзка с международните отношения, сега аз трудно ми е да коментирам. Един път говорим за затопляне, един път говорим за охладняване. Говорили сме неведнъж за геополитиката и в това дали живеем в нов вид студена война, някой пък я наричат хибридна война. Така или иначе, трябва да се търси момента къде се намира България в рамките на геополитическата обстановка. Ами вижте, аз съм напълно съгласен. Това е вечният въпрос, нали, къде се намираме ние в крайна сметка. Аз съм напълно съгласен, че в момента се води по-скоро хибридна война, отколкото студена война, което е нещо по-сложно. При студената война все пак имаше ясно очертани линии, червени линии, които не трябваше да се пристъпват. И те не се пристъпиха. За съжаление, в тази хибридна война, като че ли тези ясно очертани червени линии се размиха. Аз ще го кажа, една такава ясно очертана червена линия беше, значи, че това, по което не взима решение Съвета за сигурност, значи тук
нещата се замразяват. Съвета сигурност много не, той не работи. Да, да. Но, а той в момента не работи, разбирате. Тоест, това беше важна червена линия, през която нали, и тя съхрани света от гореща, голяма ядерна война. Сега в Магнитски ние наблюдаваме как това се размиват, как се предприемат горещи военни действия, без съгласието на Съвета за сигурност на ООН и резултатът може да бъде много трагичен, разбирате ли? И без последствия за тези, да, които и без предприемат. Всеки последствия за тези, всъщност, които предприемат подобни неща. И разбирате, ето това е много страшното при тази хибридна война, която наблюдаваме. И ние дотолкова, доколкото сме в момента, нали, част от НАТО и така нататък, ясно е къде сме ние в рамките на тази хибридна война. Въпрос е, застрашава ли това националната сигурност на България? Мене, ако ме питате, абсолютно застрашава националната сигурност на България. Ние можем ли да сме сигурни? Нещо да го дам даже такъв пример. Ето, ние сме член на НАТО, Турция е член на НАТО. Ние може ли сме сигурни, че ако утре Ердоган, а той показва, че е готов на всекакви, така да се каже, обрати в политиката, прио да кажем, по някакъв повод, да речем, той предприеме някакви действия срещу България. Кой ще ни защити? Ние армия нямаме, няма що да се лъжим в момента. Нашата армия не е способна... Всъщност ние имаме пример в историята. Да, Кипър е, че прекрасен пример. Кипър е най-добрия пример. Кипър е прекрасен пример в това отношение. И аз затова се питам, добре, къде ние гарантираме нашата национална сигурност? Доколко, как? Нашето членство гарантира ли тази национална сигурност? Как я гарантира? Ние самите имаме ли потенциала да си гарантираме националната сигурност? Защото какво означава национална сигурност в дадения случай? Не, ние в никакъв случай може да сме по-силни от Турция. Това е на 80 милиона страна, за разлика от нас, тя не се деиндустриализира, точно обратното и така нататък. Но си има една линия, когато ти имаш потенциал да нанесеш неприемливи загуби, да кажем, на вероятен противник. Въобще не искам да кажа, че Турция ни е противник. Нямам такова намерение. Но когато ти имаш потенциал да нанесеш, пак повтарям, неприемливи загуби, той 100 на 100 няма да те нападне или много ще си помисли да речем в такова нещо. Ето, ние можем ли да кажем, че имаме такъв потенциал? Съжаление, съмнявам се, че имаме такъв потенциал. Добре, за финал на нашия разговор искам да потърся вашия коментар по един друг формат, на който България ще бъде домакин, драги зрители. От години говорим за този формат. От години сутрешния блок на телевизия Алфа Добро утро българи анонсира и правим наистина всичко по силите си, за да дадем колкото се може гласност. Става въпрос, разбира се, отново за икономика, става въпрос отново за бизнес, но този път не в рамките на еврофондовете, драги зрители. Става въпрос за формата 16+1. Знаете, 16 държави от Централна и Източна Европа плюс Китай. Наистина, оставяме председателството на Евросъюза на страна. България тази година, в началото на юли месец, ще бъде домакин на този формат. От няколко години в редица държави от Европейския съюз бяха открити логистични центрове, именно на формата 16+1. Вече спокойно може да се похвалим, че и в България, по-конкретно в Пловдив, има открит логистичен център на формата плюс 1-та. Родните ни бизнесмени и производители, ако желат, разбира се, могат да намерят повече информация. Подчертавам, в Министерството на икономиката се работи усърдно през последния един месец за провеждането на формата. И наистина, тук ще пристигнат, как да се израза най-точно, най-висшият... Да, най-висшите ръководители на Китай. Значи или Ли Кацянан, даже се говори, че е възможно Си Цзинпин да дойде. Да. Ето, това е основният акцент, върху който според мен трябва да се говори. Ако говорим вече за международни отношения, за развитие, за инфраструктура, за проекти, трябва ли да наблегнем колкото се може повече на този формат? Вижте, този формат определено той съществува. Въпреки разширява се неговата дейност, трябва да кажем, върви се към конкретни стъпки. Ето, достатъчно да споменем Белград-Будапеща, фактически създаването на една железопътна линия, високоскоростна. Тук, значи, спор е даже това, дали евентуално такава железопътна линия ще подмине България, т.е. ще се мине от Истанбул, ще се мине през Гърция, Македония и Сърбия нагоре, или пък ще мине по най-краткия път и най-успешният, т.е. през България. Сега, през последните години, трябва да кажем, особено от миналата и най-вече даже от тази година, започна така едно ревниво, в буквалния смисъл на думата, едно ревниво отношение на Брюксел
по отношение на този формат. Даже за да не съм го условен, ето тук буквално преди един месец, значи имаше една среща в Софийският университет по повод на европейски перспективи. Значи там имаше една секция за именно 16+1, нали, Европейския съюз. Присъстваха шестима делегати от шестима представители на Китай, да, да. И от Брюксел имаше делегация, което беше много интересно, че вече се говореше не толкова на английски сред тях, колкото на френски. Това така направи едно впечатление, че френски беше станал лингва франка. Но така или иначе трябва да кажем, че се започна един много интересен спор, при което, значи, те запитаха ръководителя на китайска делегация, добре, какво представлява за вас 16+1? Дали това е някакъв нов китайски план Маршал или това е някаква програма, нали, за сътрудничество? Те казаха, не, в никакъв случай това не е план Маршал, ние нямаме за цел, нали, да подпомагаме страни, ние имаме за цел съвместно развитие. Съвместно развитие. Това беше отговора. Но така ли иначе, явно, че това ревниво отношение, според мен, ще се усилва. Именно във връзка с този формат 16+1. Но пак повтарям, ние трябва максимално от позициите на нашия национален интерес да използваме възможности, които предлага този формат. Така, благодаря ви, професор Нако Стефанов, за разговора, който проведохме.